Смятам, че оставяме един готов, завършен проект. Един проект, който го чакахме много години в Дънди, много хора, нали? И в крайна сметка проектът е завършен. И от тук нататък се надяваме да работят много години ползотворно колегите, които остават тук в производството. Казвам се Емил Стоянов. На проекта съм инженер контрол на качеството. С проекта се занимавам около 2 години и половина. Започнах през януари 2017, но в Дънди започнах работа през 2004 година, като скоро след започването на работа беше първото ми идване в Крумовград. С самото идване тук в района бях изненадан от отношението на местните хора. Бях така с нагласата, че местните хора няма да ни приемат, но се получи точно обратното. Хората бяха много гостоприемни, много приятелски настроени към нас и позитивно настроени към проекта, което е добре в случая. Но ме изненада, мен не го очаквах, интересна истина. И след това не бях идвал тук за продължение на 12-13 години. И затова за мен беше изключително удоволствие да се върна отново и да участвам в изграждането на първия рудник в България след повече от 30 години. Нещата са променени значително и по отношение на ландшафт, и по това, което се изгради. Тук се изгради една цяла фабрика, един нов рудник, плюс това едно интегрирано съоръжение за минни отпадъци. Въобще един голям нов проект е изцяло завършен. Едно нещо, което наистина много ме впечатли, беше мотивацията и вдъхновението, с което работеше екипа по въвеждането в експлоатация. Значи те работиха с невероятен ентусиазъм и затова успяха своевременно да пуснат в експлоатация изградените съоръжения, за което наистина съм много така впечатлен от тяхната работа.